Здравейте хора, аз съм Вики и днес ще ви покажа моята къща. Само да направя така. Така, тук е моята маса за мен и за моята приятелка Ивон. Това е моят компютър, моите честове, моето зайче, моята котка и леглата ми. А тук още не съм напълнила честата. Тук си правя отвари, тук енчантвам, а тук ми е тортата. Сега ще ви покажа горе. Тук си почивам понякога. Но съм много изморена. Ще си почина малко. Как се озовах тук? Сън ли е? И защо съм с предмети? Тук пише намери село. Що казваш? Имам броня, меч. Защо имам толкова много неща? Не съм си пожелавала такова. Отивам да търся село. Доста съм бърз. Сякаш има енергия в мен. Нямам пара. Нищо. Но не знам. Зайчета! Толкова се слади. Чекай. Това не е село. По-добре да се махам тук. Не знае какво има вътре. Ако бях будна. Не ми се ще да търся село. Как се озовах пък тук? Това е нещо странно. Какво да чупа? То няма с какво да чупа. Това е. Това не знам какво е. Никога не съм откривала такова. Как пак се озовах тук? Но се изтощих. Искаше ми се да си бъда в къщата. Спи ми се. Повече не мога. Ще дойда тук. И ще поспя. Най-накрая аз съм си в къщата. Това е било сън. Беше изтощителен. Ако е бил сън. Да, бил е. Трябва повече да сънувам. Ще похапна малко. Бискавик.
Стой, искам да те затворя. Да. Стой. Супер. Толкова съм бодър съм. Забавно ми е. Чао хора.